аз съм Borkplace BG, тук при мен е Embra Gamer BG. и сега снимаме в нашия привет сервер. Да. И сега ще правим онази колу, ще я довършим. Да, Исках просто да снимам, защото не съм снимал вече. И какво става, хора, аз съм Embra Gamer BG и тук до мен е Borkplace BG. Ама ти си написал Borkplace грешно, нали? Кой не ме интересува как не ме интересува как съм го написал. Е така, P-L-A-U-E, а той е Пла. Абе, не ме интересува как съм го написал. Да, хора, днес ще довършим Аре замък. да лягаме. Да. На мен му се бъгна, аз това го снимах около 2-3 пъти, ама и извинете си, не съм снимал. Да, и Иван Про 12. Не забравяйте да се абонирате за мен, за Borkplace. Ето вижте. И да. И намерихме един диамант. Айде лягаме. И само да ви кажа, че в тази кула, този замък, ние ще се местим и там ще живеем, т.е. тази къща в А момента защо ти говориш малко тихо? така, защото не искам да толкова да... Ти не си болен. Да. Тази кула в този замък, где извините, ще живеем в него. Да, ето. Тук ще идваме само да копаем и да енчантваме. Нашата мина е богата. Да, с диаманти. Ние имаме прасета. Имаме фермички. Имаме. Ей, там има един портал, той е на бътър. Нещо ми се бъгна мишката. Да, в момента да направим. Да не си болен, не. Вземи всичкото дърво и камъка. Ака. Да не си Служи да печем такова, сам, т.е. да го направим на... Да, казваш, това да. Абе да го направим на стъкла, да сложим стъкла. А ти да не си болен? Не, ама... Съм болен до сега. Т.е. не се чувствам толкова много добре, но да. Днеска, защото е доста студено и майче съм на стена. Защото... Сигурно. Сигурно. Искам само да ви кажа, че... Ако си настина... Да, гледай се го, не пише нищо. Гледай се го, се напише. Ай, кажи едно на здраве, Нали, на здраве. Кулата. А сега да чупли всички. Трите честа. Не ги чупи още. Как ти Оле, виж как направи го разбор. Да, не снимай се разболял. Знаеш колко по някакъв як начин направи вратата? Виж, някакъв паркинг. Наистина ти си болен. Да. Така. Сам печеш добре. Така, да вземем тези огради. Чакайте малко само езика. Да, на 100%. Да, бе! Ако да игра на такова дански език, т.е. Дания. Оле, висма. Да. Вулкан? Защо шефа Чакай малко да си направя език. Падна. То с български, знаеш като ме дразни. Просто направя съм си го на Добре, на български. английски, аз съм на английски. Аз вече съм на английски. От последната игра съм го оставил на български. Не! Мама. И да, хора, тази кула в момента, която виждам. Аз се извинявам, че не съм снимала от една седмица. Кажете дали да почвам нов survival или не. Ти какво мислиш? Може да качваме сървър. Survival, ние двамата. Само ние двамата ще играем.
Да. И да, в момента да се върнем на епизода. Да се правим да се Така. говорим. Да ги прави ли на уния? Ти ще копаеш ли малко кабелстон? Да ги прави ли на глас пали? Да, направи ги всъщност. Ще копаеш ли кабелстон? Защото нямаме кабелстон предмети. Ама... Служи Санта. Те се бумнат. Не се... Да, хора, може да има някакъв лек бъг файл. Къде да слагам тия прозорците? Чакай, сега. Ще ти кажа. И да, сега как се изкача това име. Прокажа много утре няма сме деска. Що? Защото си болен. Не може, ще отида, като не може. Как лонч? Кой ни дойде? Как спи? Да, познаваме. Къде? Муцар! Муцарева. Кой? Вижте този бък. И да издигам ли колата още? Още малко и направи ей такива, виж. Ей такива. Не, няма да правя. Не, са яко нагоре. Аз ще направя както един бич. Така ще е малко тук, защото виж всичко е такова, а и кулите нещите за. Ама... Малко прекъсваш. И ти прекъсна, карай. Да, той ти прекъсваш. След това блочи. И да, се много Санти събрахме много. Да, само да се насети душата. Толкова много санти имаме, че даже може да го продаваме вече. Сант... Един стак сант за един За кол? За един диамант. Да, дай. Санта може да сме... За кол. Да, ама да го събираш толкова много. Дърва. Има дърва. Събираш 4-5 стака сант. Ако за един стак диамант аз бих дал всичко. Бих си дал целия ход. Падна. Ето виж, дай. Искам и аз да се скачам. Ей, Фуркан! Джумп! Фак ще се убивам. Ти го искаш. Всяко падна още или нещо 100% съм умрял. Готов съм. Охо, колко е голямо. А ако сега паднеш, умираш ли? Да, съм на 4 сърца. Какво правиш? 100 удара. Удрям. 100 удара. Искаш ли аз да те оцеля с лъка? Пак. Сега се направим кабелстоното. Ей, сега ще. Кой е кабелстон? Там има едно развалено и сега се оправя. Ей, сега. Горе ли си?
Колко са ръца си? На пол сърца. Добре, ще скажа на начин. Ако бутнеш, няма да умра. Аз имам силна броня. Ако бронята ми не беше енчантната, можеше и да умра. Ама нали аз енчантнах всичко за първи левел. Да. Може ли една стрела? Да ме бутнеш. Не. Не, за какво тогава? Че да събереш дърво? Ще събереш ли дърво? Акация? Няма, защото аз имам. Окей. Не го чупи! Служи си го си капак. Добре, служи си кабелстон блока. Аз го... Ще го сложи. Во. Дай ми една стрела, Давай, имаш такова. Нето, нямам. Имаш, аз те. Нямам. Имам видяк. Нямам. Окей, щом не ми вярваш, аз те бута. Ай, падай бе. Не! Айде, да сме равни. Нима да мълчелис. Ола, бейби. Охо, чаш. Кой ти каза, че не мога да оцеля? Оцелих това. Кой ти каза, че не мога? Чай, трябва да спим. Трябва да спим, за да станем силни. Да, хора, да знаете, че е сборко. Ще бъгнеш вратата. Ами окей, аз направя стрела. Не можеш, трябва да ти плени. Аз имам... Омага, аз вече нямам стрелен. Имаш късмет, че нямам стрелен. Ако убия малко скелети. И да, много яко става. Тук в тази кола ще има нещо, ама не знам какво. Да. Тъмно, трябва да убия една скелет. Скелет, трябва да мре. Имам си вече една стрела. Да, сега те убия ли с едната стрела? И хора, това ще е за този епизод. Надявам, че ви е харесал. Абонирайте се, сменяйте ми, избирайте дето не може да този клип. И чао! А защо се само това? Така. Аз още снимам. Да, акациево дърво. Окей. Колко искаш? Качи се до мен и ще кажа. Esa. Аз не мога да кажа от тук. Често с мен не взех столата. Да. Ай, пак. Ето. Ще имам една стола. Добре, маймо, Бойко снимам. Затвори. И да. Виж? Аре, къде си? Ето ме е тук долу, чай да снимам. Дай ми дървото. Чай да снимам. Ти къде си дървото? Къде си? Качил съм се на кулата отгоре. Добре, сега. Колко дърво искаш? Искам половината ти. Чакай да направя още. Аз имам две ендър перли. Убих един падна ми изхъпи. Не чупи по тук чупи. Да. Кичу, Ей, копай си. И това се заклипва в други епизод вече. Ще видите и аре, чао.